Аз съм доктор Цветан Ценков, на 58 години съм и от 20 години съм в политиката. 2001 година влезех в Народното събрание като народен представител от Царската партия, с което се гордея, разбира се, защото това беше един период на подеми на наистина истински реформи, които дадоха огромен шанс на България сега да е в отбора на европейските държави. Аз сметам, че съм един от кметовете в България, които направиха една изключително позитивна кампания, без една дума да се говори политически срещу когото и да било. Още повече ме подкрепиха и приятелите от ГЕРБ, и приятелите от СДС, и приятелите от Центъра, и от ДПС, и от БСП. Аз имам огромен електорат в града, защото от повече от 20 години съм кардиолог. Основател съм на един медицински център Биомед, който помага на доста хора в региона. И винаги съм правил добри неща и го твърда. И в момента хората виждат какво се случва, независимо, че е изключителна кризата. Крайно време е българската политика да се говори за бъдещето на хората, за бъдещето на региона, за бъдещето на държавата. И стига с тази конфронтация и с тая, как да кажа, това противоборство. Стига. Това, което в момента не ми дава мирка и покой, е следното. Приключи финансовия комфорт в българските общини и в българската държава, и в Европа, и в света. В тази огромна криза, която засяга целия свят, всяка една община трябва да покаже разумен подход на управление с цел да започне сама да си изкарва пари. Например, сега ще създадеме собствено общинско предприятие по озеленяване, по чистота, по строителни дейности, с цел града да изглежда още по-добре от сега. Областта се е стопила на половината. Областта. Същото се отнася и за общината. Тоест, Видин, от град, който беше стигнал 90 000 човека, в момента сме около 60. Като имате предвид, че около 25 000 семейства живеят в Западна Европа, който дава огромен шанс на града. Едва ли толкова много предприятия, които аз очаквам в този мандат да стартират, да работят, да дадат поминък на хората, биха носили толкова много продукт, колкото са парите, които влизат отвън в семействата на тези наши съграждани, които работят в Западна Европа. Кое доведе до това, че за Видинския край и за Северозапада да се говори толкова негативно? Над 50 предприятия са унищожени след 90-та година и едва сега мисля, че е настъпил момента ръководството на общината да направи всичко възможно всеки инвеститор, който иска да дойде тук, да може да получи своят шанс да развива своя бизнес. Частната собственост обаче подсказва, че това е един от начините на бързо развитие на държавата. И сега България има потенциала да стане модерна, бързо, високо технологично развиваща се страна. Трябва стимули към бизнеса. Частника никога не може да загуби. Той винаги ще намери пътечката да мине през бурната вода. Сега му обяснявам на всички мои колеги. Независимо, че са съм кмет, мислете за този град като за вашия роден край, родното място. Това не е дойна крава. Всеки, който мине, да вземе нещо. Значи аз имам две цели. Едната е да възстановя великолепието на моя край, на моя град. И второто е да докарам инвеститори, които да върнат част от тези над 25 000 семейства. Това са над 50 000 човека. Ние имаме 1 милион и половина деца, по статистика. Имаме още толкова в чужбина, които живеят или са родени там, но са с български гени. И биологични продукти, които дават тия деца. Той е в топ 3 на света. Няма състезание научно, няма значение от какъв профил, няма в IT сектора или в спорта, ние да не сме в топ 3. Това дава огромния шанс някой да се замисли в тая държава. Много от младите хора се обръщат вече към корените си и това е много похвално. И когато някой казва, бе, те младите, да, много голям процент от младите хора си губят времето в наркотиците, алкохола, безработицата, но много наши млади хора са смислени. Особено в големите градове, там където има повече свободно работно място, всеки се е хванал и бачка. Да дадеме шанс, аз винаги гледам на Видин като на бъдещ умен град. Опитвам се по един проект да го вкарам в 100-те европейски града, екологично чисти. Този град наистина да стане по-хубав. Видин ще бъде най-големия балкански интермодален интерконекторен център.
Имам постоянен контакт с хората, който и да ме спре, аз спирам и си говоря с него като с нормален човек. Винаги съм казвал, че градоначалника е най-големия слуга на хората. И гледам единствено и само за този период, който ми остава. След това, ако дай Боже, имам здраве, сили, ако направя това, което съм решил за моя град, хората ще го решат. Аз 20 години съм се борил за този край. Помагал съм на всички политически сили. Никога не съм пречил. Държавата не е да може да изсипва така пари, както го е правила. Трябва ние да се справим. Смятам, че Видин може да се превърне в един от най-модерните, бъдещи, мощни балкански туристически центрове. Воден туризъм, включително с минералната вода. Исторически туризъм, че ние имаме много по-голем потенциал, отколкото всички други туристически обекти на България, защото имаме над 20 милиона румънски потребители, над 8 милиона сръбски потребители, които биха дошли тук. И те идват между друго. Казвам се Десислава Божидарова и съм директор на Историческия музей във Видин. В момента се намираме в един от нашите обекти. Това е Общо исторически музей Конака. Една временна експозиция, която показва работата на нашите археолози през лятото на 2018 година. Тук сме показали част от находките, които те са открили, праисторията, че е античния период, малко средновековие и от османския период, защото разкопките на Бонония показват и присъствието на турците по нашите земи. Основните находки от Майор Зуново, едно новооткрито селище, богатият некропол край село Балей, богатият праисторически некропол, може би един от най-големите и в България, с тези погребални урни, богато украсени, много добре запазени. Разкопките при Рациария, които ни показват Дунавския лимес, границата на Римската империя, присъствието на Рим по нашите земи и, разбира се, Бонония, също част от Дунавския лимес, границата на империята по Дунава. 1850 до 52 година е имало 4 много по-големи от априлското въстание, въстанията в Видинския край. Те са били най-големите, не априлското, като мащабност. Защото по време на Турската империя това е бил най-богатия край. Видин е последното паднало царство на България. А в чисто исторически смисъл, това е една от столиците на България и на всичкото отгоре с над 4000 годишна история. Видин, най-влиятелният град в Северна България бил Видин. Двата нови химна на България, граждански и военни, започват с Видин. Как започва българския химн? Горда стара планина, до ней до Навасиней. Историческата значимост на този край. С един емблематичен паметник, паметника на скърбящия войн. Паметника сме на скърбящия войн. Този паметник е посветен на сръбско-българската война и виждате, че това не е паметник в такава победоносна полза, а българският войник скърби заради тази братоубийствена война, за жертвите, които са дали и двата народа. Заради който Видин и този край не е анексиран към Сърбия. Градската градина, а тук зад мен е един паметник от периода на социализма, паметникът на свободата. Във Видин тачим и пазим всички исторически периоди, за да знаят поколенията, бъдещите, какво е било в миналото. Комплекса от джамията и библиотеката на Осман Пазвантоглу са строени някъде около 1800-та година. Джамията и библиотеката са строени във времето на Осман Пазвантоглу. Джамията той построява в памет на своя баща, а библиотеката строи в памет на майка си. Най-интересното за джамията е това, че минарето завършва не с полумесец, а с обърнато сърце, което вероятно е символ на разбирателство между християни и мюсюлмани във Видинско. Към джамията и библиотеката е имало един приют за бедни деца.
музей Кръстата казарма. Това е сграда, строена от Осман Пазвантоглу, 1800-1801 година. Сградата е турска казарма, но в момента ние използваме като музей. В нея се помещава нашата етнографска експозиция, която показваме бита на населението от Видинско, Кулско, Белоградчишко, Облеклото. Имаме и селски бит, имаме и градски бит, показваме материалната и част от духовната култура на населението във Видинско. По времето на моята младост като дете, тук казваха, че спътува масния влак към София. Единствените земи, които в района им казват Златорожието, т.е. Златен рог на изобилие. След освобождението, първият декрет на Батенберг е за пътя Видин-София, защото това е било входната врата. Имаме готови проекти. Винаги съм казал, че за Видин са важни няколко министерства. На първо место е МРРБ, естествено, защото то определя основната регионална политика. На второ место обаче е Министерство на културата. Толкова много култура и история. Тук е и първото винарско училище в България. Аз имам идея още тази есен да стартираме първата винария под агидата на винарската камера и на винените изби във Видинско, за да направим истинска балканска винария. Тук е първият построен театър в България, първият военен клуб, който в момента е галерия. Колко първи неща могат да се похвалят другите наши съседни градове? Когато аз казвам, че Видин е съизмерим единствено с Пловдив, с Варна, Велико Търново, София и всички останали са след нас. Бойния път на трети пехотен Дински полк по време на Първата световна война. Тук имаме една възстановка на военен щаб, като голяма част от експонатите, които виждате, са оригинали. Един от трите духовни центъра на България, един е Видин. Трите религии и юдеизма. Това е еврейската синагога. Тази синагога е строена веднага след освобождението, точно за една година. Евреите от цялото княжество България събират пари и построяват тази синагога на мястото на старата, която е съборена при бомбардировките между Видин и Калафат по време на руско-турската война. Пускаме обществената поръчка за реставрация на този прекрасен храм, който е втория по големина в България и е правен по един виенски стил. Във Видин, освен юдеизма, имаме и една от най-прекрасните джамии в световен мащаб, защото отгоре вместо полумесеца има сърце. Историята казва, че това е любовта към майката, към любимата. Не знам къде е истината, но джамията е уникална. И тя е точно през пъта на нашата видинска митрополия. Имаме три религии, като там е и мавзолея на първия български екзарх, първия български председател на Народното събрание Антим I. Там са погребани около него и другите видински митрополити, като дедо Кирил, дедо Домитиан. Ние, като народ, имаме изключително здрави и вековни корени. В световен мащаб ние сме номер едно по минерални извори и нещо повече. Траките са дали огромния тласък в развитието на Европа. Ние имаме трайни контакти с цяла Европа. И то духовни и научни. И ние сме били огромния двигател на Европа. Малко хора си дават сметка, че има три духовни центъра на Земята, Хималаите, Андите и Балканите. В това, което вярвам, то си е описано в Библията. Трябва да се смени едно поколение. Защото мисленето, включително на моето поколение, е свързано с много стари работи. Всичко е менталитет. Не може ти да очакваш от един народ, който допреди 80 години е бил 80% селски, такъв тип мислене. Видин, моя роден край, моя роден град, моето родно място, моето семейство, моите приятели. Изключително много искам да благодаря на всеки един от нашите сънародници и съграждани, които дариха доста средства и за общината, и за болницата, с които ние можем да храним над вече 400 наши съграждани в тежко социално слабо положение, самотни възрастни хора през нашите социални служби. Аз на моята жена и казвам шефе. Доктор Иванова или Пламенка Иванова, това е шефа. Върти клиниката, тя върти семейството, всичко. Изключителна жена, рак. България, моя роден дом. Надеждата крепи винаги обществото и човека и аз сметам, че нещата ще се оправят скоро.
всичко ще тръгне, разбира се, не по-старому, но с многото сериозни изводи, които всеки един човек си е направил за бъдещето и за това, че нищо по-хубаво няма от родния край. Нищо по-хубаво. Архитектурната гилдия на България, слава Богу, и професор Булев, който е председател на Съюза на архитектите от Видин. И те много помагат на региона да възвърне своето достолепие. Тепърва сме пуснали писма, с които да вземем на управление собствеността държавната на историята, да изчистим целият този участък около Дунава, защото това е държавна собственост. И в момента с заместник министра на културата и с министра на културата водим разговори, те да ни го отдадат за ползване, така щото да върнем това великолепие. Единствения в долното течение на Дунава замък запасен. Това е баба Вида. Замъкът Баба Вида е строен върху основите на древната римска крепост Бонония. Самото изграждане на Баба Вида започва някъде около 10 век. Входната кула, това е един типично средновековен български градеж. Тези каменни блокове, споени с хоросан тук-таме, запълнени с тухлички. Горе е завършвал с зъбери. Самият замък заема площ от около 9 декара и половина. А легендата твърди, че носи името на владетелката на тази област, Вида, но която била дъщеря на могъщ болярин, който владеел земите от Карпатите до Стара планина. Той имал три дъщери, Вида, Кула и Гъмза. След неговата смърт те си поделят тези земи, като най-голямата Вида остава във Видин, Кула седалището и е в днешния град Кула, Гъмза със седалище в Гъмзиград, днешна Сърбия. Вида била много добър, справедлив владетел, пък сестрите й се омъжили. Мъжете им не били толкова добри стопани, пропилявали богатството им, отнасяли се зле с поданиците. Затова Вида решила да не се омъжи, сама да се грижи за поданиците си. Построила си този замък и понеже била доста мъдра и добра управителка, хората го нарекли на нейно име Бабини Видини Кули или Баба Вида. Има още една легенда, която разказва как владетелката на тази област Вида решила да си построи този замък, наела най-добрият майстор да изгради тези кули, бабини видини, но влюбила се в него, разбира се, но той, завършвайки замъка от най-високата кула, полита, пада и умира. Тя от мъка побелява, дава обет за безбрачие. Заради бялата й коса хората наричат Баба Вида, а замъкът Бабини Видини Кули. Но това са само легенди, свързани с историята на Видинската крепост Баба Вида. Самата крепост е използвана годините и от българите, и от турците, и дори от австрийците, когато владеят Видин. Всеки оставя своя отпечатък върху този замък или вече крепост, защото турците го превръщат във военно укрепление, което използват точно тук, на този завой на Дунава, за отбрана. Около Баба Вида се изгражда и крепостната система Калето, от която в момента има запазени само няколко от входните порти и части от стената. Намираме се в митрополитския храм Свети Николай, Меликийски чудотворец. Храмът е строен през 20 век, по времето на виенския митрополит Неофит, построен и осветен е 1930 година. Митрополит Неофит изгражда целият митрополитски комплекс, който и понастоящем е център на Виенска митрополия. Административната сграда на митрополията е тук. Старинният храм Св. Пантелеймон, който е в непосредствена близост до храма, е тук. Храм, който е бил векове митрополитската църква на Видински митрополит, катедралния храм на Видински митрополит. Голяма светиня за нас, храм, в който известно време служи свети Софрони Врачански, докато светителства в град Видин. We'll be right back.